Стой. Эй, как тебе на дрота страна заноси? А? Айде. Браво. Ти прескачаш куршумите, то очевидно така ми правиш. Е, не само дойде. Че трябва да отивам до другата страна. Опри си базичката там отзад, ти свети всичко. Какво правиш? А, ти скатериш пак. Ага. Браво. Ай, чао. Ей, но мръс ми греш. Е, ти тичаш като бърлив, бе, ти тваш това мап, демек се пазиш, смисъл, даваш ми повод за да стрелям, иначе нямаш да стрелям, ако се Ма движиш чай сега, нормално. аз нямам снайпер. Еми, там ти е, иди го вземи. Нямаш, верно? Трябва че до там. Я да го видя. Е, няма, бе, то е долу, майче. Долу ли е? Ей, там където ме уби за първи път. База се качи, опри си стените отзад. Ще ги оправим. Ще не мога да намеря нищо по тя. Ще се намери. Не, аз снайпер има само патрони. Как бе? Ага, той е паднал долу. Айде, брат. Уж подскачаш нещо, правиш. Пак не ми едит на. Искаше да ме снайпнеш за това. Тонизираща музика. Ако ще кажеш на друга мафа? И това беше главата. Ела бак ту хъб. А? Ела, ела, ела. След малко. След Аз малко вече да цъкнах бак ту хъб. Ми, През това време да. ще намеря мапа. Той пак беше с такива снайпери. Беше много хубав. Така.